Здравейте хора, вие сте Сяната Насъва. Сега ще ви покажем тази кукла, която обаче е фалшива, но пак е хубава. Тя е от Monster High и е Toralei. Нека да започнем първо с нейната кутийка, която е доста малка. Ето тя е почти като тази на Monster High, само че тях има тук някакви раета и ето тук не знам. Ето тук трябва да пише името и колекцията. Ето тук. Тук обаче са изобразени Франки, Дракулора, Клауди, Клио и Лагут. Но отзад са изобразени Франки, Дракулора и Клио. Страни, ето тук пише Monster High, ето това е емблемата им. Черепа, ето това е емблемата горе. И целият ковчег се отваря от един зип. Виждате ли го? Ето така. Цип, и тук свършва. С едно ципче ето тук. Добре, и ето тук пише 3+. Да започнем с куклата. Тя е Toralei, както вече казах, но не е като истинската. Тя има къса коса и няма такава дреха. Ето тази грифда, аз я да правих от една тел. И такива обувки имат почти всички фалшиви. Тя е много хубава, роклята ѝ е черна с бяло и е еластична, защото като се разтегне. Виждате ли? Това беше за сега. Другия път ще ви покажа и нейното легло. Ето, виждате.